Чакам. Сега ще видим в този камняк дали е останало нещо. Или не. Любези наши колеги си донесли направо материала тук в полупреработен вид. Как да ме провери човек? Претоварва се. Да, скала го претоварва. Тоест? Или има много, много метали в нея, някакви. Ще я разчупим. Курва! А? Нищо. Аркам, коли стидаш люцифера метал нагоре по камъните? Или то да стъпи върху него ти? Това не е камъняк. Ей, оттук ще вземе. Там и оттук ще поскопава малко. Я видим надолу да ще е нещо. Еми, последно напълниме по 2-3 кофи от трите места. Добре. След като пробвахме пръчките, даде на няколко места сигнали и сега ще ги промиваме на шлюцифер.
сега започнахме да експериментираме отново с пръчките, но този път сме пуснали улия. Ще направим промиване с материал взет от място, на което пръчките са ни дали сигнал, че има нещо с висока степен на цветност. На мен ми даде сигнал за злато. По принцип тази река има злато, възможно е и да намерим нещо. Сега това, което мене ме притеснява малко, че по-скоро се натъкнахме и започнахме работа на място, което е насип останал от колеги, които сигурно са драгирали. И въпреки това пръчките дават ключи в техните остатъци. Има някой злато. Сега ще видим. Промили сме една кофа, ще направим още две. И после ще видим какво има в легенчето. Мисля, че ще извадя някакъв зрънце поне.4, от които това е най-голямата. Супакото. Пак е някакъв зъб като на дъбата. Слежи се. Не, тук е едната. А, да. Другата е тук. Виждаме, да. Дано не го отмива това голямо. Не го вижда. Подрал, 1 кг. Черен пясък. А дръпни малко нагоре, ще си върх. Внимателно. Намерихме каквото намерихме, не е без хич. Поне комбинирания метод даде някакъв, колкото и визерен резултат бе, на работено място. И за последно само да кажем изкажеме благодарност към един друг български ютубър, Росен Баш Майстора,
Това с пръчките го видях от него за първ път и реших да го приложи в този доста аматьорски вариант. Но все пак дава нещо. Роско, благодариме, гледаме те и потресваме твоите видеа много. Успех на всички, не се отказвайте, взимайте най-доброто от всеки, който го показва. Thank you.